Искам да споделя с вас нещо много лично. Знаете, аз всеки четвъртък гладувам. И преди жадувах, т.е. не пиех нищо. Но тук, откакто е почнало лято, започнах да пия. И започнах да пия вода. И искам да споделя нещо много лично, което до сега не го споделях, но сега вече ще го споделя с вас. Откакто гладувам, имам такъв апетит за секс, че просто не може да се представите. И преди си мислех, че когато правиш кекс, силите ти те напускат и силите стават по-малко. А те с гладуване стават много повече. Не можете да си представите само какво зарядно устройство съм в момента. И колко направо съм на така. И още нещо искам да споделя с вас. Но това може би ще го направя следващото видео. Сега ще пусна само за това. Откак съм спрял глад, не съм спрял да правя кекс. Просто не можете да си представите за какво става въпрос. Как да се каже, машина, бе, машина. И съм съвсем сериозен, наистина. Абсолютно съм наистина изключително сериозен. Просто не знам как се случва. Просто абсолютно обратно на това, което си мислех. Че когато гладуваш, трябва да пестиш енергията, нямаш енергия и така нататък. А то е точно обратното. Не знам защо, може би тялото се изчиства. Утре сутринта ще ви направя и друго видео. Но сега, след малко ще пусна още едно видео, защото, за да мога да обясня и още нещо друго, тъй като знаете, че социалните мрежи може да се пускат видеята до 3 минути. Затова е възможно някои от видеята да не бъдат да не бъдат до край. Все едно да бъдат откъснати. Просто не го правя аз. Ако е повече, по-дълго от 3 минути, самата социална мрежа къса видеото. Така че може да ги гледате в другите видеа, в другите социални мрежи целите видеа.